Здравейте хора, аз съм Румбата. Също още един клип на Майнкрафт. Тук е още едно продължение. Преди малко бих едно зомби. Пробвах се да включа клипа, обаче забравих си вратата отворена и то влезе. Направих си стълба най-накрая, защото ми се копае постоянно. Май влезе още едно зомби. Има още едно зомби на вратата. Не, няма. Сега ще направим една мина. Тук си направих чест. Ето какво съм сложил в него. Преди това ще направя желязо. Или аз май направих... Не. Аз си направих една кирка, да. Ще вземем кирката и меча за всеки случай. Няма да ми стигнат камъните. Затова ще направя още кирки. Що не му влезе, бе? Супер. Няма никой. Хора, много се нерва. Не ми стига дървото. Сега май трябва да излизам навънка, което е ужасно. Или аз май си бях сложил в другия чест. Сега ще видя. Имам, бе. Супер. Само че факли трябва да направя също. Добре, няма да бъде много голяма тая мина за този епизод. Не знам много добре. Даже не знам изобщо как да направя мина. Ще търся айрон и... ще търся и... злато и диаманти. Поне това знам, че се правят мините. Супер, бе! Намерих айрон. Направо страхотно, хора. Миналия епизод намерих айрон. Сега пак айрон. Това просто е супер. Колко ми даде? 8 айрон. Супер. Горе да се огледаме. Няма. И хора, пак съм навънка. И колко камък имам? Малко е. Аз дори не знам за какво ми е. Ще си правя някакви каменни неща. Само кирки и мечове. И брадви най-вече. Сега трябва да продължа натам, примерно. И ако намеря пак айрон, хора, просто ще съм много доволен. Абе, сега да няма скелет на вратата. Отивам да видя. Защото аз съм 100% сигурен, че има скелет някъде.
Или ако е ендерман, ще е бати тъпия, защото той може да се телепортира. Добре бе, няма никой. Ама има два скелета отвънка, ето какво съм чул. Не са пред вратата, ами са малко по-надалече. Дай сега бегам. Добре хора, съжалявам, но ще продължа мината. Мислих си, че има скелет на вратата. Да и да има, какво ще ми направи оттам? Не знам. И свърши кирката. Добре, че си направих нова. Хора! Супер! Има още айрон. Още айрон. Вещица ли има? Хора! Трябваше да го... Ако успяхте да... Абе, не знам. Супер, тук има и кол. Добре, тази мина е много успешна. Имам 19 айрон. Тук мога да си направя честплей, цяла броня. Добре хора, 100% съм сигурен, че има някаква вещица. Добре, всъщност не съм 100% сигурен, ама просто я чух. Иначе е наблизо. Една пещ тук. Тук слагам целия айрон. Защото не ми трябваш. Мисля, че пак чух вещицата. Абе, има ми кол, супер, значи ще си такова айрона. Ще си направя целия айрон. Добре, чухте ли го това вече? Нещо много странно има пред вратата ми. Дано да е вещица с магии в нея. Ще е супер. Да, това няма как да не сте го чули. Сега ако ми изкочи пред мене тази вещица, направо ще я пречукам от бой. Добре, това е предостатъчно кол. Обаче е хубаво, защото ще си направя при това и други неща. Ще си направя и торчове. Абе, тази мина просто е страхотна. Добре, това трябваше да го чуете. Къде е изхода? Добре, къде е? А, ето го. Малко нагоре. Хора, съжалявам за това, ама казах ви, че съм навънка. Малко кученце има тук. Добре да е. Няколко. И мога да ви кажа при това на кое е това куче, което чувате, че по-силно. Това е на Airboss, само да кажа. Обаче той в момента не е тук. Има един паяк. Обаче къде е вещицата? Парила се е в нейната къща. Добре, ела мило сладко паяче.
Ела да те набия малко, паяче. Тук съм, паяче. Защо не ми даде пайжина, паяче? Или искам по-скоро очите ти, паяче? Хора, мисля да си направя... Не, всъщност няма да правя стъкло. Сега ще ви кажа защо. Няма да правя стъкло, защото ако някой крипър ме види, просто така яката ще гръмне, че ще намеря злато направо от земята. Сега представете си, хора, чувам пак на вещицата работите и я виждам долу в пещерата. Съжалявам за това. Добре. Сега ще си направя... Ще си изпека кола. Аз пък кола айрана. Айде, 8 ще стигне според мен, или айде. 11. Ако не стигне, ще добавя още. Ако намеря. Явно ще продължим в друг епизод. Ето, в друг епизод ще продължа мината. От мене хора. Чао!